вестник конкурент. Пулсът на Северо-Запада. Първо искам да ви благодаря за това, че приехте нашата покана за днешната прес-конференция. Както е ясно, темата са криминалите президентски избори. И искаме да изразим нашето удовлетворение, че ние спечелихме категорично тези избори. Не сами, разбира се, а с подкрепата на огромна част от хората от област Враца и цялата страна. И това е защото нашата партия прояви мъдрост и далновидност и издигна кандидат. Човек, който в професионалния си път е доказал, че може да защитава националния интерес, достоинството на българският народ, може да бъде обединител и такъв ще бъде и занапред като президент на Република България. Затова го подкрепиха и млади, и средно поколение, и възрастни, както и хора с различни политически партии. И ГЕРБ, и реформатори, и АБВ, и ДПС. Благодарим на тези хора. Благодарим на народа за мъдростта, която прояви. И днес имаме достоен президент и вице-президент на Република България. Ние се гордеем с тази победа. Но за нас, разбира се, това не е повод за самодоволство. И ние много ясно разчитаме гласа на българските граждани. Знаем, че БСП започва едно огромно усилие за връщане на доверието. И първата крачка по този път беше категорично успех. Искам да благодаря на всички граждани на Враца. Първо за изключително активното участие в тези избори. На всички дали подкрепата си за нашата кандидат-президентска двойка. Разбира се, на членовете и симпатизантите на БСП, които проведоха кампанията и бяха основната движеща сила на този успех. На всички членове на секционни комисии, на застъпници, на представители на партии, инициативни комитети и коалиции, които със своята тежка работа в двата изборни дни осигуриха честността на изборите. Специални благодарности на моите колеги от областния предизборен щаб, на общинските структури на партията, които работиха денонощно и то в изключително трудни условия. Сега сме изправени пред нова политическа ситуация. В навечерието сме на предсрочни парламентарни избори. В следващите месеци отговорността на всички партии и политици ще бъде да си осигури спокойна и разумна подготовка за тях, за да се даде възможност на българските граждани тази воля за промяна да превърнат в една позитивна енергия, което да бъде основата на следващото управление на държавата. Ние ще се подготвим добре и ще се постараем да спечелим подкрепата на хората. Благодаря. А не случайно в община Враца за първи път от може би над 20 години имаме над 23 000 подадени гласа в полза на макар и независим кандидат, но подкрепен от БСП. Аз разчетах по време на кампанията в многобройните срещи в селата и в града, че хората са на ръба на търпението си и на мизерията, в която съществуват в град Враца и в селата. Те гласуваха така, защото им омръзна да са с ниски доходи, да не могат да си купуват лекарства, да изпращат всеки ден децата си в чужбина, да ходим в град, който може би след няколко месеца, макар и помощта последната на кабинета Борисов от 8 милиона лева, виждате какви условия се намира община Враца. Аз смятам, че хората казаха с гласуването си, стига толкова на това, което се случва в страната повече от 25 години. Искат нормално здравеопазване, нормално образование, нормални доходи. Така че не е популистко да се иска 300 лева минимална пенсия, не е популистко да се иска нормален начин на живот от всеки един български гражданин. Аз смятам, че тази енергия срещу политическа партия ГЕРБ и Борисов дойде от там, че стремейки се да инвестираш в магистрали, пътища, инфраструктури, които са далеч от Северо-Запада, сякаш в Враца, нищо не се случи и то дълговременно. Затова анализът ми е, че подкрепата и надеждите са в така по-добър начин на живот на всеки един
български гражданин, особено и за община Враца, която има много проблеми и те първо ще се търсят решения, но в една отделна пресконференция в скоро време ще обсъдим и нещата на територията на община Враца. Благодаря на всички, които подкрепиха генерал Радев и Илияна Йотова. Благодаря на младите хора, които бяха стожер в самата кампания. Те не се така умориха повече от 30 дни да бъдат рано до рано, макар и в тежката ситуация, в която се намирахме. На всички, които ни подкрепиха, и да си пожелаеме едно по-добро бъдеще за България, макар и в условията на трудности, които в следващите месеци предстоят. Благодарим ви. Вестник Конкурент. Пулсът на Северо-Запада.